ще вкажа един добър пример. Здравейте, от Балън. Един добър пример от една също красива и известна жена, която ни казва как да се грижим за своята кожа. Естествено, Виктория Бекъм, която има своя собствена линия. До известна степен, естествено, прави реклама на свой нов продукт. Но това, което аз ще извадя като полза за нашите зрители, е как да изглеждаме още по-красиви, като използваме хайлайтер. Тя ни показва някои трикови, нейни трикове. Използваме хайлайтер, който поставяме тук на скулите. Общо взето на изпъкналите части на тялото. Скули над под веждите, нослето, изпъкналата част на нослето, над устата и така ще имаме ефект на по-сочни, изящни устни. Така че предлагам такива примери да ни бъдат значи скулите масажираш и устните ти слагаш стават по-сочни. Слагаш хайлайтер, малко лъскавко, особено сега е лято, може още повече да си го позволим, малко по-блестукащи да бъдем и слагаме на скули, носле, подвезите. Много ми харесва със средното пръстче как борави тази прекрасна дама. Просто само другите пръсти не играш. Личи си, че не слагаш грим, обикновено точно с тези пръсти слагаме грим ние жените. Нанасянето на козметика около очите трябва да е с безимение, защото той е най-чувствителният и нервиран и най-леко се нанася. А тя с безимение ли се поставя? Не, давай на тази, няма да прощавам Виктория Бекъм. Да си слага както иска. И това за безимение не го знаеш, ще го пробвам. Тя има време жената да се занимава с бюти процедури, защото има мечтаният мъж, който през уикенда беше с дъщеричката им Харпър в Венеция. Показа как е купува сладолед в 9 сутринта. Тя им коментира поста отдолу, че ги обича и много липсат. Така че те са едно перфектно семейство. Аз сега искам да ви покажа обаче една друга семейна идилия. Тази на австралийски актьор Крис Хемсворт, по-известен в България и по света като Тор, който си е скарал един безгрижен следобед на плажа, заедно с своята съпруга и с дъщеричката им Индия Роуз. Те имат и двама близнаци, момчета, които не са били на плажа, аз за това наричам и следобеда безгрижен, защото който има момчета близнаци като нашият Ачо, знае за какво става въпрос. Иначе Крис Хемсворт е пълен с проекти. Тази седмица мисля, че излиза новият Тор. Още два филма с негово участие. Разбрах, че се подготвя и биографичен филм за Хълк Хоган. И в ролята на Кетч Легендата ще влезе именно Хемсворт. Този филм ще бъде режисиран от Тод Филипс, режисьора Тод Филипс, който обаче има един нов, много по-интересен според мен за всички нас проект, а именно новата част на Жокера. Знаете, преди 3 години, ако не се лъжа, Жокера помете всичко по пътя си. Стана първият филм, за който е препоръчително да децата до 17 години да бъдат с придружител. Изкарал над 1 милиард долара, просто защото насилието в днешно време много се гледа. Squid Game е още един такъв пример. Но кой влиза в новият Жокер? Не Амбър Хърт. Лейди Гага. Лейди Гага влиза в... Това ми харесва. Да, харесва ти, Криси. На мен не ми харесва много, че филмът ще бъде мюзикъл. Това е лично моя предпочитание. Така неприятно изненадано станах. Иначе Лейди Гага ще изпълни ролята на Харли Куин, който е запознат с филмите на DC и с комиксите за нея. Знае, че това е една психически нестабилна, особено нестабилна жена, екшън мацка. Тя ще изиграе тази роля. Хоакин Феникс почти сигурно също ще участва, макар че се твърди, че още не си е подписал договора. Ще е интересно, но защо пък мюзикъл сега? Защо трябва? Ами, не знам, пък има пък такива великолепни мюзикли. Аз също не съм най-големия фен, ама сега помисли си... Все на новия Батман да е мюзикъл. Кабаре, Молен Руш, фантастични... Ама те нямат някакви части, от които първата да не е мюзикъл, втората изведнъж. Не, си го представя. Аз също не съм най-големия фен на мюзикалите, но това е един забележителен жанр и все пак мюзикали трябва да се правят. А казвам, че съм доволна за Лейди Гага, защото от всички певици, които се пробват в киното, тя смятам, че стига до най-големите дълбочини в актьорското превъплъщение. Аз много я харесвам и като актриса и така. Радвам се, ще бъде интересно, с нетърпение ще го чакаме, но големите актьори, понеже малко започнахме да споменаваме кой какво прави и какви проекти има, големите актьори, дори най-големите, не винаги се включват в различни филми, просто защото много харесват филмите, много са впечатлени от художественото достоинство на сценариите, а понякога го правят просто за пари и облаги. И това го правят и най-големите, не всички си го признават, но чест прави на Том Ханкс, забележителният голям актьор, който си прави съвсем откровено признание. И казва, ами вие знаете, че той е звезда в много филми, но най-вече и в трилогията, която е екранизация по книгите на Дан Браун, първата шифра на Леонардо и след това
още два филма. Забележителен успех постигнаха тези филми. Той там влиза в образа на един гениален, бих казала, професор Лангдън, който е семиоти, който разрешава пъзели, който парира световни конспирации. Той казва, че е направил всичко това само единствено за пари. Не е бил впечатлен от това. Спечелил е 20 милиона долара. Самият филм е направил бокс офис от 200 милиона. Но казва, никога не бих, не съжалявам за това, защото пък ми се случи нещо, което пък никога няма да ми се случи в живота. Той по време на снимките имал възможност да си смени панталона пред Мона Лиза в Лувъра. Кажи ми, кой друг, ако не е в образа на Лангдън, може да си смени панталона там? Преди и няколко дни я замериха Мона Лиза с торта, това може, но панталона но не да, може. Да хвилиш бельо по Мона Лиза, не знам някой дали го е правил. Не го е правил, не ти. Аз пък много се радвам на това признание, че правиш, защото наистина много актьори, и то големи актьори са снимали в комерциални продукции, но никой не казва. Напротив, опитват се да извадят някакви достоинства на филма в интервюта. Хубаво е, когато си признаваш. Ай, Джони Деп си призна за това нещо, за Карибски пирати преди време. Обясняваше, че това не са най-стойностните филми, които съм правил, но децата ми са осигурени. Това буквално каза нещо такова от този характер. Смисъл такъв, че да. Сладък, готин. Да. С удоволствие го гледам този филм. Аз, между другото, не съм гледала. На Дан Браун съм чела само Шифъра на Леонардо. Леонардо, и мисля, да, че е от той тип, която видиш, че нещо върви и е успешно, почваш да го тиражираш и вече го приемам като комерциален автор, затова и филма няма как да не е. Филмите няма как да не са също такива. Поред мен човек има нужда както в живота, така и в изкуството, от малко джънк фуд, малко бърза храна, развлекателни филми, така че не е необходимо всеки твой проект да бъде някакво огромно изкуство. Не, той ние всички, да, извън на актьорската професия, всички ние в живота трябва да си признаем, че понякога правим нещо за пари, а не защото сме много убедени, че това ще бъде най-пари. Да. Кой от нас не е правил нещо за пари? Аз не съм признавала. Аз, например, дойдох заради парите сега. Тук, ама няма да коментираме, нали? Това просто споменавам. Колеги, не знам при вас. И понеже скъпо не излизаш, затова само една седмица. Ако смяхте да си, колегите няма да вземат заплата сега тази седмица. Съжалявам за което. Да. Дадема следваща, може и да вземе. Но, колеги, понеже споменах Мона Лиза, искам да поканя всички зрители и вас, разбира се, на една изключително интересна изложба, според мен, която ще се открие на 16 юни у нас в Музея на социалистическото изкуство. Изложбата се казва Последният първи. Познайте за кого става дума? Последният първи. У нас. Браво, Гала 6. Точно така. За Тодор Живков.